Вие гледате Нова телевизия. На 16 юли 1994 година от старата телевизионна кула се излъчва първия сигнал на първия частен канал в София. Така започваше и завършваше програмата на Нова телевизия. Първата частна телевизия в България работи за своите зрители 24 часа. Първият кадър в ефира на Нова телевизия е от филма «Всичко е любов» на 16 юли 1994. Дни по-късно Майя Дивец и Юлиана Златкова събраха екип от 15 журналисти. Техниката предвождаше Румен Ковачев, а зад него стояха сегашният технически директор на Нова телевизия Иво Илиев и неколцина оператори. Хора от киното завзеха монтажа и превърнаха визията в една кино-телевизионна история. От нея се родиха Софийските приказки, в която първи разказвачи бяха Павел Антонов и Цвети Начева. Здравейте, уважаеми вие, зрители на Нова телевизия! Докато още не сме започнали представителното броене, нека за миг да затаим дъх. Защото според традициите и приказките, тъй правили хората в исторически моменти. Други приказки промениха стандарта за телевизия. Момичетата време и техните разкази за синоптичната прогноза. А какво ще бъде времето под купола на цирковете във Венецуела, ще научите тази вечер в 20 часа и 20 минути. Приятна, Касандра! Приятна вечер! В сърцето на София бе предаване, в което в прощапулника ни на журналисти се взимахме на сериозно. По-късно тези 30 минути станаха столица в столица, а отговорник за отговорните репортажи бе Емилия Андонова. Безспорният културен хит в българския ефир, чието име е Стих на Яворов, бе В полите на Витоша. В него първи репортер бе Деси Николова. Добър вечер, скъпи приятели! Бащата на културната рубрика в Нова телевизия е артистът Цонко Гаврилов. Заедно с него в предаването работиха водещата на Календар Вики Бехар, Милена Павлова и Олга Милчева. Най-изстраданите и най-трудно правените 30 телевизионни минути и за времето си най-гледаните бяха тези на Софийски потайности. Водещият на предаването Марино Арино, потайните репортажи създаваха Рени Николова и Надя Обратенова, една от първите водещи на Календар. Гледайте ни, започваме! Няколко месеца след прощапулника на Нова телевизия в ефира й се появи Спортен свят. Крум Савов и колегите от спортна редакция улавят в по-разкрепостен дух нишката на събитията, а в техните репортажи са присъствали стотици родни и световни величия на спорта. 7 август 95-та – паметна дата за историята на Нова телевизия. Здравейте! Започва дебютния брой на новинарската емисия Календар по първата частна телевизия в София. Това бе деня, в който 20 репортери, водещи и редактори отлистиха първият лист от календара на Календар – новините на частната медия. Главен редактор и човекът, който ни учеше да правим новини, бе Петя Колева. Помагаше и Албена Ивайлова, която по-късно стана шеф на един от двата новинарски екипа. Вие гледате централната информационна емисия Календар, подготвена от новинарски екип 2. Подготвена от първи екип. Подготвена от новинарски екип 2. Подготвена от първи новинарски екип. Подготвена от новинарски екип 2. Вижте какво засне нашата камера. За тези години много репортери работиха за новините, някои само минаха, защото не издържаха на темпото. И така вече седмица след седмица, горещата, точната и безпристрастната новина е наше кредо. През август започнахме с 2 емисии дневно. Пред камерата лицата и гласовете се смениха, но желанието беше и си остава. Да сме близо до вас, зрителите, до вашите ежедневни тревоги и радости. Да ви покажем всичко най-интересно от столицата, света, спорта, пътищата и времето. За кариера в киното бих се отказала от новините. Така каза Руми Озунова преди 2 години. И от тогава, заедно с Светла Иванова, правят нещо повече от кино. Журналистически разследвания в Честно казано. Вие гледате Нова телевизия. Над 20 собствени предавания на телевизията, които грабнаха зрителите със своя стил, разнообразие и непринуденост. Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Любомир Стойков и ще се опитам да ви бъда гид в едно пътешествие, което сега започва. Здравейте! Днес Нова телевизия ви предлага още нещо ново. Това е предаването Туристически предизвикателства. Туристически предизвикателства се превземат върхове. Здравейте! Вие сте с поредния брой на предаването Компютърни мечти.
Ние, като единствено компютърно предаване в България, също вярваме в своите сили. Лозунга на днешния курс по Windows е "Копирайте и премествайте под Windows". Ако търсите идеи как да подредите собствения си дом, то вашето предаване се нарича Архитектурен магазин. Все по-малко са онези хора, които могат да си позволят живот в стилно обзаведена среда. А още по-малко са онези, които наистина желаят това. Ще разберете как да подреждате масата си с стил и ще научите от колко много грижи се нуждаят цветята в домът ни. Всичко за новостите в медицината можете да научите от Докторе Защо. Единствено по Нова телевизия можете да видите една шоу-програма изцяло за танци и балет «Данс Дега». Аз тонизирам от работата и от любовта. Здравейте! Вие сте с последното издание на Тонус за 1996 година. Ако обичате животните, гледайте предаването «Любимци». Киляна Алексиева, водеща на «Любимци», пък стана истинска любимка на децата и на всички, които обичат животните. Какво ще кажете за 80 кг домашен любимец? Ако таинственото ви влече, вие сте станали вече фен на хороскоп и красивата Дона Петкова. Здравейте, аз съм Дона и ще ви представя седмичния хороскоп на Нова телевизия. Музиката присъства всеки ден в програмата на телевизията. Рок до дупка. Рок, рок, рок и пак рок. Без значение от посоката, всяко голямо пътуване е доста самотно. Единственият начин да откриеш следите на някого е да се опиташ да се присламчиш към. Всеки според предпочитанията си избираше през годините от Топ Фолк, Часът на джаза и Кока-Кола Planet Life. Здравейте с Топ Фолк! Първа Гергана Петкова направи пробив в български ефир, като показа в предаването си Топ Фолк, че на екран има място и за този доскоро отричан музикален жанр. Любителите на класиката пък имат своят сол-ключ с водещата Мирела Божинова. Това са вратите, през които влизат хората, които със своя талант ни срещат с живата музика, с произведенията на класиците, романтиците. А всичко за българската поп-музика, за най-големите и творци, предаването почти полунощ. И кой друг, ако не звезди като Богдана Карадочева и Васил Найденов, могат най-добре да разказват за родната поп-сцена. Първи ние започнахме да ви будим с усмивки в 7 часа. От тогава до ден днешен сутрешния блок на Нова телевизия има свои верни зрители, които стават в ранни зори, за да не пропуснат нито дума на очарователните водещи – Марга, Таня, Бояна, Дани, Иво и Албена. Разбира се, в Нова телевизия се трудят много хора, чието лица не познавате – оператори, монтажисти и всички, които се грижат за техниката. Без тях просто телевизията нямаше да има. Работиме с изключителни професионалисти, като се започне от оператора. Имам късмета да работя с най-очарователните и най-напористи репортерки. Нещо изключително като екип. С най-добрите оператори, с най-бързите и срещни монтажисти. Искам да им благодаря за това, че сме заедно и че сме в един екип. Това бяха по-важните вести от столицата и света. От нас довиждане. Благодаря ви, че избрахте календар. Гледайте ни утре. Приятна вечер. Спокойна нощ.